Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на плажната ивица в Варненския район Спарухово, където ще я предадем и четвъртият двубой от програмата на третия турнир. Варна International Beach Soccer Cup 2019 между отборите на Академия Спартак Москва до 23 години в червено и бяло и първенеца на България МФК Спартак Варна в син спортен екип. Welcome to the fourth game of Varna International Beach Soccer Cup. Следва и традиционното представяне на двата отбора. МФК Спартак from Varna and Academia Spartak from Russia. Here are the two teams. МФК Спартак. Number 1, Станислав Иванов. Number 4, Мартин Великов. Number 5, Константинос Папастатопулос. Number 6, Станислав Джамбаков. Така започва представянето първо на домакините от МФК Спартак с номер 1 Станислав Иванов, 4 Мартин Великов, номер 6 Станислав Джамбазов, номер 5 Константинос Папастатопулос, номер 7 Павел Адамов, 8 Калоян Цветков, 9 Филип Филипов, 11 Илиян Илиев, 12 Добромир Господинов, 22 Иван Мартинов, 19 Станислав Николов. Отбора на Академия Спартак на вратата Ираклим Момладзе с 25-ти, 22-ти другия вратар Иля Штанин, 30-ти Димитрий Шатало, 21-ти Максим Егоров, 34-ти Иля Капленко, 31-ти Артемий Зубрицки, 29-ти Руслан Перна, играещия треньор на руснаците, 28-ти Михаил Цугаменко, 24-ти Андрей Одоев и голмайстор на отбора с 32-ти Валерий Баландин. Наставник на шампиона на България Симеон Христов. Съди в този двубой. Първи рефер ще бъде Георги Николов. Втори е Иван Румилов. Трети Стефан Димитров. И времеизвервач е Стоян Димитров. Традиционните поздрави на двата отбора преди началото на този двубой. Първа среща за шампиона на България МФК Спартак. Наистина, както казахме, важен матч за нашите шампиони, тъй като те се готвят за участието им в шампионската лига в Назаре, Португалия. Аз този път ще имам честа да коментирам този двубой. Заедно с мен Красимир Николов, тук ще бъде и колегата Търпушкаров, който се грижи за организацията и настаняването и всичко бих казал около този турнир. Преди началото на този двубой, преди да кажеш какви са ти очакванията, няколко думи за предишната среща, бих казал доста изненаващо и убедителна победа на Динамо Батуми срещу Селеция. Да, наистина отбора от Грузия наделя доста лесно и неочаквано за мен лично над отбора на Силесия. Необяснимо ми е по какъв начин са подходили към срещата поляците, но да, този резултат наистина е изненадващ, който се получи. Очаквах много повече от отбора на Полша. Аз също с оглед на това, че грузинците изиграха тежък матч след продължение и доспи, втора победа за тях и вече дава сериозна заявка за първото място. Абсолютно, но да не забравяме, че все пак има още доста матчове. Нашия отбор Спартак те първа започва своето участие. Така че се надяваме на добър резултат от тяхна страна. И от друга гледна точка, пък поляците като че ли се простиха с надежда за призовите места с тези две загуби. Да, плажния футбол е интересна игра, но бързо се развиват нещата, отбелязват се много голове и доста обрати има в плажния футбол, така че нека да се насладиме на играта. Твоите очаквания сега за този двубой? Моите очаквания, нашия отбор е доста по-опитен, по-рутиниран и надявам се да нямат проблеми срещу отбора на Академия Спартак. Все пак това са млади момчета, които те първа навлизат в плажния футбол. Но този отбор просто един пример за абсолютно всички отбори, не само в България, а и основно за нас в България, да се покаже как се развива плажния футбол в другите страни. Да, Русия е нагледен пример за това. Имат отбори до U19, U21, U23, какъвто е и съответно отбора на Академия Спартак.
това е бъдещето на този атрактивен спорт. Ето го и първия сирийски сигнал. Уважаеми зрители на BMB Action TV, двобой, който наблюдавате пряко в нашия ефир. Доста, бих казал, страховито начало и отлично изпълнение. Още мисля, че Мартин Великов, ако не си нега, да. В трета или четвърта секунда открива резултата в полза на МФК Спартак Варна. Мечтано начало за българския шампион. Да, така е. Това е... Мога да твърда, че понеже съм запознат с отбора, това е заучена комбинация за начало на срещата. И наистина много добре е реализирано и се получи. Определено изненадаха бяха руснаците, не можаха да реагират. Да, да, така е. Но пак да отбележим, че все пак това са млади момчета, които те първа навлизат в този спорт. Поне си навътре в нещата да кажеш някои думи за чужденците в отбора на МФК Спартак с номер 5, може би по-късно ще го видим, гъркът Константинос Папастопулос. Сега обаче много бърза реакция на руснаците и веднага връщат гола, доколкото успях да видя. Номер 21 Егоров. Той във първия двобой добре се представи. Много пък лесно допуснахме изравняване. Изключително красив гол, но това е, пак казваме, че плажния футбол е много динамичен спорт. Много голове се отбелязват и мога да кажа, че абсолютно всички попадения са от красиви. Така, видяхме доста хубави задни норици. С номер 14 виждам сега още едно така чуждестранно така име в отбора. Румънско попълнение, Мариан Мачиука Мачи. Това е звездата на румънския плажен футбол. Който, много опитен играч. Абсолютно, който е играл и в италианското първенство, и в руското първенство, които са водещи за Европа. Имаме удоволствието и щастието да играе в нашия отбор, както ще играе и на Европейската шампионска лига, отново за отбора на Спартак. Това е всичко благодарение на приятелските и добри отношения на Симеон Христов с футболистите, мога да кажа, че по цяла Европа. Така, гъркът Папастопулос ще помогне ли на отбора в Назаре? Абсолютно много опитен, както Мачи, така и той. Това е, мога да кажа, че това е водещия футболист на гръцкия национален отбор, който безрезервно се откликна на молбата на нашия старши треньор да участва в отбора. Искам да подчертая, че и двамата играят без всякакви финансови претенции в отбора на Спартак. Какво хубаво е да се обележи това, да няма спекулации, защото знаем какво мислят българските любители на футбол. Абсолютно. Нашите момчета са абсолютни аматьори. Мога да твърда, че почти всички отбори получават заплащане, дали от спонсори, дали от клубни президенти за участието си в който и да е турнир. Нашите момчета играят абсолютно безплатно, така да се каже, на добри начала и на добра воля и от любов към спорта плажен футбол. Само адмирации за българските момчета и за... Виждаме сега и номер 5 и Павастополос в игра, заедно с другия опитен играч Мариан Мачиука. Все пак това е една много добра проверка, би казал, генерална репетиция преди Назаре Шампионската лига. Именно това е по-важното, да се получи обиграване в отбора. Не е толкова важно дали са първи, втори или трети. Да, наистина, за съжаление, жребия беше за Шампионската лига беше много тежък за нашия отбор. Попадна в една изключително тежка група с два от най-силните отбори в Европа. Това е Спортинг Лисабон и Делта Саратов от Русия, които са вице-шампиони в руското първенство. Но живота е пред нас. Ще видим как ще успеят да се представят момчетата и им пожелаваме успех. Нека да се представят добре както страната, така и те. Разбира се, стискаме палци за МФК Спартак за поредно добро представяне. Още повече след отличното миналата година, което би казал трудно постижимо отново. Абсолютно много трудно е. За съжаление и Международната федерация по плажен футбол направи така, промени, да. Промени в последния момент. И то отново в ущърб на по-малките като нас, в услуга на по-големи. Точно така. Както в големия футбол. Както в големия футбол. Както се казва, бедните отбори бяха пратени след отличното представяне на нашия отбор миналата година и 12-то място. Всички очаквахме да бъдем във втора урна, но по незнайни причини отбора беше пратен в трета урна. Макар и първи в трета урна. Да,
но трета. Трета урна, но както видяхте, Португалия, град Назар, е домакин на турнира. Необяснимо защо 4 португалски отбора бяха поставени като водачи в групите. И оттам... Мога да се досети като един реверанс към домакин. Абсолютно, абсолютно. Но надявам се момчетата да покажат добра игра и да играят за себе си. Аз съм сигурен, че ще се раздадат на 100%, даже на 110%, така че това няма съмнение. Въпросът е вече, както казахме, много класни съперници. Дали бъдем и максималисти, все пак реалисти? Ми, според мен е реалист, за да бъдем реалисти. Едно трето място в групата ще бъде добре. Ако успеят да покажат някакво добро представяне срещу отборите на Делта и на Спортинг, дай Боже да ги изненадаме по някакъв начин, но дори и второто място в групата не дава на 100% класиране за 16, за 8 на финалите. И там беше направена промяна в регламента в последния път, но това вече не е наша работа. За третия съперник някои думи да кажеш? Третия съперник за мен е непознат. Това е шампиона на Естония. Но щом е шампион? Но да, щом е шампион, естонците показват изключително развитие на плажния футбол. Преди 2 години националният им отбор игра в финал за влизане в дивизия А. Загубиха го, но показаха едно изключително израстване, така че предполагам, че това е отбора, който е съставен техния национален отбор. Но все пак преодолим. Абсолютно преодолим, да. И защо пък ние да не пожелаем и някои изненада? Играхме с Спортинг Лисабон, достойно се представихме срещу такъв голям грант. Бяхме, така би казал, доста моменти от играта. Сега, нали, нормално е класата, бюджета, защото разликата е огромна. Но, както знаем, България всеки разбира от футбол, така че ако почнат сега любителите на футбол, да кажа, че се презастраховаме с едно участие. Пожелаваме успех на нашите момчета. Сега обаче да се върнем на терена. Преди малко едно много красиво изпълнение на матча на Мариан Мачука. Бе отразено от вратаря Момладзе. Видях, че доста ядосан бе преди малко играещия треньор на Академия Спартак Руслан Пернай. Успорваше дълго едно сарийско отсъждане. Лично ме прави впечатление, въпреки двата успеха, доста така се навия с правилата, част от грузинските футболисти объркаха доста неща. Може би трябва един семинар, такъв опреснителен курс. За футболистите ли? Да, за футболистите. Да, не, знаете, че всеки един футболист разбира повече от съдията, както в големия футбол, така и в плажния футбол. Все пак има си съдии, които си следят за правилата на футболната игра. И... Добри съдии, ви казвам. Да, нашите съдии са доста добри. Имаме голям прогрес в международното съдийство. Владимир Ташко вече беше на една квалификация за световни плажни игри, която ще се проведе в Парагвай. Турнирът беше в Салу, Барселона. Също така той има назначение за олимпийските игри, европейските олимпийски игри, които се проведат в Минск. Което си е признание? Абсолютно, които са по шапката на Международния олимпийски комитет. А пък другия ни международен съдия Иван Кирилов ще бъде част от съдийския екип на Шампионската лига, която започва в края на месеца в Назаре, Португалия. Еми, само може да пожелаем успех на родните рефери. Така би хубаво да имаме и лоби сред хората, които определят по-важни правила, но явно го нямаме. Затова сме и в трета урна. Ами за руснаците, какво да кажем? Млад отбор до 23 години. Разбрах, че има и доста така перспективни играчи в тази формация. Национали се, пак като каже Спартак Москва, какъвто и спорт да е, трудно може да е нещо да не е сериозно. Ми, това е един от трите водещи отбора, заедно с Кристал и Делта, един от и Локомотив Москва, т.е. 4. Водещите отбори в руското първенство. Значи там шампионата е много дълъг. С изключително класни играчи играят в това първенство. Финансирането е огромно. Основно играят бразилци, италианци. Значи регламента в плажния футбол е такъв, че могат да се картотекират и само за конкретен турнир чуждестранни футболисти. И всички отбори имат и школи.
започва да развиват, вече от малки деца започва да развиват плажния футбол. Затова... Никъде сме в този аспект за школата? Ами, за съжаление, сме доста назад в това отношение. За момента имаме един единствен турнир, който се провежда в Шкорпиловци с такива детски отбори. Ми той с базите не сме много добре. Е, това вече... Да, виждате какви са изискванията за построяването на едно игрище за плажен футбол. Имаме тук във Варна, имаме плажно игрище стационарно, което е в Русе, също така и в София. Доколкото разбрах, тази година ще бъде изградено такова в Стара Загора, което... Нов център. Нов център за плажни спортове, което е адмирация и от страна на общината в Стара Загора. Но това е пътя за развитие, като може да подчертаем, че на тези игрища, които се направят стационарни, поне моето наблюдение е за София, там се играят и плажен тенис, и плажни хандбал. Всички плажни спортове. Абсолютно всички плажни спортове. Не се изисква кой знае колко много, за да се изгради такова съоръжение. Любителите на плажния футбол знаят на какви стадиони се играят мачовете и от Евролигите, и от Шампионската лига. Това са стационарни стадиони с минимум 4-5 хиляди зрители. Трибуни за 4-5 хиляди зрители. Сега обаче обелязваме, че голмайстора на руснаците Валерий Баладин току-що премина покрай нас и много има оплаквания в десния глезен, така че добра новина за нашия лагер, поне няма да ни тормози. А продължават твърдите пък прояви на играещия треньор Руслан Пернай, който вече контузва, бих казал, макар и леко втори играч на ФК Спартак. Доста твърдо влиза в единоборствата, може би в рамките на позволеното, но руската школа, знаем, сега в момента върви световното първенство, имам възможност да наблюдавам как мачка сборния по хокейните терени. Има нещо общо с смените тук, както правят хокеистите пълна смяна. Сега хубав удар на нашата гръцка звезда Папа, който така младия вратаря на московчани. Имаше няколко добри намеси. Определено притеснени гледат руснаците, така респектирани от, може би, от... Не само, че сме домакини. Имаше проблеми, доколкото разбрах, от Симеон Христов с пристигането на Филип Филипов. Аз лично пропуснах. Беше ли сред... Да, точно това е проблема, е, че водещия ни голмайстор на отбора липсва в момента на... в отбора. Да се надяваме ли да се присъедини в следващия двубой? Еми, надяваме се да успее да се освободи от служебните си ангажименти. Аматьорско, все пак. Все пак сме аматьори. Човека има служебни ангажименти, от които не може да се освободи и по тази причина той не присъства на днешния матч. Надяваме се да успее да утре да дойде поне за следобедната среща. Така малко непонятно сигурно за останалите отбори, че някои от главните фавористи е на работа, но при нас, за съжаление, така не стоят нещата. Сега да видим още едно статично положение, макар и далечна дистанция. Технично, така падаш или капеш лист изпълнението на Каян Цветков, да. Ми определено може да кажем, че стоим доста по-добре от съперника. Да, малко повече според мен е напрежението в нашите футболисти в момента. Но то е... Трябва просто да се освободят психически. Винаги първите срещи са най-напрегнати. Надявам се през втората част на това напрежение да спадне и да започнат да играят по-освободено, за да може съответно и да реализират положението си. Не знам как е преминала подготовката, но мисля, че така ще изразите физически нашите момчета до края. О, при всички положения мисля, че старши треньора Симеон Христов е наблегнал на всички компоненти, включително и физическата подготовка. Видяхме каква сериозна загравка проведоха. Така, това не е само, това не е само това. Това е единственият отбор в България, който води подготовка още от края на януари месец. Наистина сериозно. Какво така, като коментар за конкуренцията в родното ни първенство? Ми, според мен има отбори, как миналата година ми направи много добро впечатление отбора на
военноморското училище. Да. Надявам се тази година отново да сглобят боеспособен състав и традиционно силния отбор на спортната асоциация на МВР, където има доста опитни футболисти, дългогодишни състезатели в националния отбор. Според мен тази година отново битката ще бъде между Спартак и спортната асоциация на МВР. Така разбрахме от Кристиян Димитров, директор на дирекция спорт община Варна, че суперфинал отново ще бъде във Варна през септември, макар че още не е издазал календара, може би официално. Да, така е. Доколкото съм запознат с тази година с първенството, ще има кръгове в Русе, в Стара Загора и в Бургас и суперфинала ще се проведе тук на този терен в квартал Спархова във Варна. Ще пропуснем столицата. Да, тази година столицата ще бъде пропусната. Но пък имаме нов център, Стара Загора. Да, наистина адмирации за Стара Загора. Знаем, че там кмета Живко Тодоров също доста прави за спорта. Така и освен и плажен футбол, и бойни спортове, изобщо добре се развива спорта в Стара Загора. Радостно е. Дано и повече други градове така обърнат внимание. Все пак плажен футбол предразполага по Черноморието главно. Но имаме Варна и Бургас. Сега една грешка тук в нашата обрана колективна с вратаря, но Пернай на цели дясната града. Късмет за нас. Сега обаче ще бъде спряна играта. Колкото се виждам, това е Михаил Цигаменко. Неволен сблъсък. Да, има го в плажния футбол. Доста често се случва. Все пак, виждате, футболистите са боси. И всеки един по-тежък допир с топка, с крак на противников футболист. И изцеплението с пясъка води до болезнени контузии. Аз като гледам облаците, които са надвиснали над Варненския район Спарухово, така само се моля да се запази времето така, тъй като първият двобой премина почти изцяло под така проливен, непрекъснат дъжд, което определено затруднява. Може би, макар че не е горещ пясъка, но пък става по-труден за освоение от топката. Да, така е, но метеорологичните условия са еднакви за всички футболисти. Най-неприятното е за зрителите. В плажния футбол отново се играе, независимо от това дали вали или грее слънце. Тоест по-далечно бъдеще си пожелаваме един закрит стадион по плажен футбол. Дай Боже, това е тенденцията в повечето страни. Пак ще дадеме пример с Русия. В Москва и в Санкт-Петербург има по 2-3 закрити стадиона. Полша също. Доколко. Полша също откриха такъв. Сега добра комбинация и отблязваме втори гол тук за Пернай. Много добре опитният треньор успя да намери по-младия си съотборник, доколкото виждам. Иля Капленко извежда Академия Спартак напред, противно на очакванията и на това, което се случва на терена. Академия Спартак успя да поведе в резултата. Мисля, че е временно, така че да видим отговора на нашите шампиони сега. Грешка втора може би в нашата отбрана. На какво го даш? Още може би няма толкова игрови опит, или? Според мен не са влезли още в мача, да се кажем така. Са напипали ритъм. Да, малко са разконцентриране. Надявам се бързо да си стъпят на краката и да започнат да играят по-добре и да внимават за грешки. За сигурност пък се надъхват руснаците, знаем, те и без това са надъхани. О, абсолютно. Плюс това, аз мисля, че всеки отбор играе и за честта си. Абсолютно. Така че, колкото и да са млади тези момчета, те искат да се докажат и пред треньора си, и пред по-големите си батковци в отбора на Спартак. Като информация предполагам, че имаш освен Спартак и Динамо Батуми, кой друг още е Селесия, разбрах, че няма да участва в Назаре. Молдовците, не знам, Олимпия. Не, няма да участват в Назаре. Като това в общи линии, това е Олимпия, е почти националния отбор на Молдова по плажен футбол. Това е на тяхна подготовка за Евролигата, както и за световните квалификации, които ще бъдат в Москва. Така, минута до края на тази първа част, която няма да запомним с нещо добро, тъй като губим в резултата с 1-2. Все пак предстоят още 25 минути игра, така че. И сега ето, докато говорим,
изненада определено. Гол си е гол, обаче, 2 на 2. Абсолютно. В плажния футбол вратаря много често отбелязва гол. Естеството на терена, пясъка, виждате как подлъга вратаря, тупна в пясъка и топката получи странна парабола и го прехвърли и се отбелязва гол. Понякога... Млад е стража на московчани. Да, така, но тук в конкретния случай той няма никаква вина. Ние също сме отбелязвали сме и друг път такива голове и за националния отбор, както сме и получавали, разбира се, но това е... Има го в играта. Има го в играта. Част от играта плажен футбол. Еми да, бързо изравнихме. Надявам се, че това да успокои момчета на Симеон Христов. 40 секунди. Последни секунди на тази първа част, която, както казахме и ти каза, че е стъпителна, бих казал, за да напипат игровия ритъм. Така е, да не звучи като оправдание някакво, но това все пак е първият им официален матч. Ето отново виждате как се допускат грешки, елементарни, които... Предизвикани. Абсолютно, които те мислят, че ако гледат след това запис на положенията и просто ще се хванат за главите какви грешки допускат, но това според мен ще отмине и е хубаво този турнир да натрупат опит, да натрупат игрова практика, което е най-важното преди да заминат за Шампионската лига. Обелязваме жълтия картон на играещия треньор на Академия Спартак Руслан Перна. Игра с ръка. Заслужен жълт картон. Абсолютно. Безспорен жълт картон. Опитен играч, може би се обърка нещо. Импулсивно. Импулсивно, да, но все пак си е наказание. Сега ще видим един удар от Мачи. Звездата. Сериозна дистанция. Да, но той притежава изключително точен и силен изстрел. Можем да отбележим, че той е един от 3-4 футболисти в световен мащаб, който изпълнява перфектно задна ножица. И отбелязва много голове. Ето да, доказателство. Аз погледнах, че доста спокойно очаква удара Иракли Момладзе и бе наказан. Ето сега получава и заслужени упреци от Руслан Пернай. Така че в края на тази първа част, след това прекрасно изпълнение, както казахме, от сериозна дистанция на Мариан Мачу Камачи. Вече МФК Спартак повежда в резултата 3 на 2. Това като жили ще го спекуя още повече. Просто този удар на Мачи беше потвърждение и на моите думи, че това е един наистина много класен футболист и ние трябва да се радваме, че избра да участва в отбора на Спартак. И със своя опит и личен пример, мисля, че пали доста по-младите съотборници за добри изяви. Да, така е. Надявам се и чрез вашата телевизия да стане достояние и този спорт атрактивен. Приключи първата част. Да стигне до достояние до повече зрители и ръководни фактори, които ако може да помогнат за развитието на плажния футбол. Да, най-вече да чуят ръководните фактори и тези наистина, които могат, освен комисията по плажен футбол, знаем, че министър Красен Кралев също помага с каквото може. Така, определено с неговото идване, доста работи се промениха в положителен аспект. Надявам се да се обърне и внимание на плажния футбол, макар че така, по-добро винаги внимание се обръща на олимпийските спортове. Да си пожелаем, както се казва, да. Финансовия ресурс е много важен, тъй като земски бюджети разполагат останалите отбори. Сега добри смени, като че ли забелязвам, има доста така вариативност Симеон Христов. Изключение на Филип. Да, той сега в момента обиграва състава, за да може да го подготви максимално добре за участието си в Шампионската лига, което нали, ще бъде, освен държавното първенство, ще бъде и все пак пика в тази годишното представяне на Спартак. Определено можем да кажем, че това трето издание на Barna International Beach Soccer Cup 2019 е най-силното. Да, най-силното до момента. Имахме желание да дойде и шести отбор. За съжаление, в последния момент се отказаха. Но и с тези пет отбора мисля, че се получава един прекрасен празник за плажния футбол. И трябва само адмирации и огромни благодарности на община Варна за това нещо, че подпомага развитието на плажния футбол и дава
дава насока на футболистите да се развиват. Да, разбрах от Кристиян Димитров, че бъде поставено осветление тук, така че може и по-късните часове да се използват. Ами вие може да видите, че то е подготвено всичко, само трябва да се монтират осветителните тела, за да може да се играе до късни часове, до късните часове, особено лятото, предразполага топло време и могат да се правят и все повече и повече турнири. И все повече и повече отбори да идват, дори на подготовка. Някои от отборите сме разговаряли, че са готови да идват на подготовка, когато са свободни. Има отбори, национални отбори, които са готови да идват на спаринг срещи с нашия национален отбор. Така че това е, това е бъдещето. Да, отново си пожелаем повече турнири, да сравняваме повече часовника. Така, хубаво е да гостуваме и да видим как е по света и в Европа, но хубаво е да бъдем и домакини все пак. Вече сме в елита, бих казал, на този спорт. На начало на тази втора част, при резултат 3-2 за НФК Спартак срещу Академия Спартак Москва до 23 години. Повтарям още веднъж серийския състав. Георги Николов, Иван Руменов, Стефан Димитров и Стоян Димитров като време извървач. Начало... Вихрено начало и отлично изпълнение на опитния Пернай. Изненада стража Станислав Иванов. И Пернай изравнява резултата 3-3. Още в началото на тази втора третина от дълба между НФК Спартак и техните семейници от Москва. Може би не беше загрял още Станислав Иванов. Смени колегата си Добромир Господинов. Останалите за шампиона на България с номер 5 Константинус Папастопулос, с номер 7 Павел Адамов, с номер 11 Илиан Илиев и с номер 19 Станислав Николов. За Академия Спартак на вратата остава Иракли Мумладзе с номер 25, 21-ви защитник Максим Егоров, номер 31 Артемий Зубрецки. Играещият треньор, вече го споменахме, Руслан Пернай, който е главно действащо лице. И номер 34 Иля Капленко също се разписа в вратата на нашия първенец. Лесно допуснахме изравняване, но има още доста, доста време до края. Виждам, че наставникът Симеон Христов е спокоен. Дал е почивка на опитния Мариан Мачиука. Сега отново претенции от Пернай за нарушение срещу него. Илиан Илиев добре се измъкна там. Подаване към Папастопулос. Възможност за Николов тук. Зубрицки му попречи да не се решава шудър. Отново Пернай. Макар и на пределна, вече бих казал, футболна възраст. Определено създава проблеми за нашата защита. Сега много красиво и технично изпълнение на Павел Адамов. Може би там трябва да се поработи, Симеон Христов знае, за допускането на такива лесни и елементарни попадения, така непреизвикани, но пак казвам, Станислав Иванов още не беше загрял, макар че доста загрява отстрани, но друго е да влезеш в ритъма на двобоя. Сега опита да изведе Папастопулос, не много успешно. И отново Пернай в опасна близост. Този път ето реваншира се стража на варненци. А, виждаме... Отново е недоволен Руслан Пернай. Пълна смяна за Академия Спартак. А също и в нашия отбор. Как ще коментираш тази ситуация? Мисля, че бе доста задържа топката играещия треньор на руския тим. Да, просто първия съдия трябваше да реагира малко по-бързо и да отсъди нарушение. Правилата на плажния футбол забраняват задържането на топката с два крака.
вратарска смяна в отбора на Академия Спартак. 22-ри Иля Штанин заменя титуляра Иракли Момладзе. Да видим сега матча какво ще измисли. Е, вероятно бомбен шут. И за късмет на младия вратар на руския грант над вратата. Надявам се, чувате. Много опасна парабола тук доби след този рикошет. Бе излязъл малко напред Станислав Иванов и... Явно смяната е била само за изпълнението на статичното положение. И Иля Штанин отново ще отстъпи място си на Момладзе. Много младо момче е Штанин. Иван Мартинов сега по лявото крило да се стрелна, бих казал, но малко не му достигна. Избягам от топката. Иначе много добър пробив направи. Много... Един от най-опитните ни играчи. Абсолютно, един от най-опитните играчи наши. Хубав удар. Хубав удар. Покрай вратата на Джан Базов. Слав Джан Базов, да. Който, за съжаление, пропусна миналата година целия сезон. Тъй като имаше ангажименти. Като студент трябваше да изкара своя стаж и за съжаление не можа да участва миналата година и за националния отбор. Да се надяваме, че пак тази година сега ще направи всичко, което зависи от него. Да, въпросът е да може да се върне колкото се може по-бързо в ритъм. Нормално е, като пропуснеш доста голяма част, така игровия ритъм, игровата подготовка ти липсват, но това се наваксва с повече игрови минути пък. Да, въпросът е да... Сега именно той наруши правилата обаче срещу Пернай. Сарийски сигнал. Така бих казал, доста по-изпросен фаул от страна на Руслан Пернай. Пробваше, накрая получи. Много опитен е. Играл е и за Спартак, за представителния отбор. Участвал и на шампионски лиги. Доколкото имам информация, дори е участвал и в националния отбор на Русия, така че е доста, доста опитен състезател. И... Много богата визитка. Така да, и може да извлече полза от всяко едно положение. Изпроси си нарушението и си го получи. Но това го има в спорта. Както в големия, така и в плажния футбол. Така интересна ситуация. Да видим какво ще направи Станислав Иванов в случая. Според теб, готов ли е за отразяване на такъв опасен? След като е на вратата поставен от Симеон Христов, трябва да е готов. Надяваме се да има късмет и да оцели ъгъла. Ето. Много добра намеса. Абсолютно. Тъй като това не беше точно дуспа от 9-я метър, а малко по-назад, той имаше право да напусне гол линията и да скъси разстоянието. И го направи много добре. Прецени. Прецени правилно, да. Така, вече са към средата на тази втора част. Продължава равенството 3-3. Аз лично очаквах, и ти спомена в началото, може би по-лесна победа за нашия шампион. Да, така е. Ще се повторим, но според мен все още не са влезли в ритъм нашите футболисти. И да, наистина не трябва да бъде това като оправдание за тях, но мисля, че не е най-важното това нещо в момента. Въпросът е да се успокоят и да могат да направят синхрон помежду си. Това е и целта, обиграването и най-вече добро представяне в Назаре. Тук не, че не е важно, но все пак в някаква степенуване се води подготовката да бъдат в топ форма в Португалия. Не е съгласен сега Иван Мартинов с това отсъждане. Аз също не съм съгласен. Ами точно до ситуацията бе реферът. Така е, но според мен е тук Иван Мартинов натисна малко повече състезателя на Спартак, който задържа топката, но можеше да се осъди и обратното нарушение за задържане.
Все пак и седите са хора. Могат да сбъркат. Не знам, и той сега от същото положение, където матчи успя да реализира, също ще опита. Той не знаеше и помисли, че ти е разръка на... По-малко от 40 метра са до вратата, така че... За малко. Да, виждате как пясъка променя траекторията на топката. Да, непредвидимо е. И... Това беше и заучено положение. Не беше директен удар към вратата, ами беше направен опит да се търси Пернай. След като топката докосне пясъка, той има право да играе веднага с нея. Егоров сега се подготвя за смяна, също и Цветков в нашия отбор. Така, явно използва различни игрови варианти Симеон Христов. Нормално е да напипа, може би, най-точния състав, макар че това е образно казано, тъй като знаем колко чести са смените. Сега още едно доста младо момче. Добро изпълнение сега е зад ножица на голмайстора на руския тим Валерий Баландин, който въпреки болката в десния глезен продължава да се опитва да помага, стиска зъби на своите съборници. Преди малко видях така проблемното място да бъде замразено от доктор Ташев. Сега Джамбазов имаше възможност отново, така бих казал, авторитетно изпълнение на опитния мачилка. Един от неговите специалитети беше това задната ножица. Удоволствие да го наблюдаваш, когато го изпълнява. Да, така е. За съжаление... Има задна ножица и задна ножица. Да. За съжаление, миналата година на Евролигата реализира 2 или 3 гола с задна ножица в нашата врата, когато играхме с отбора на Румъния. Еми, все пак е професионалист, не? Да, така е. Жорка, иди горе, Жорка! Горе, иди! Не, тайна, че основата на националния отбор е от МФК Спартак. Да, така е. Това е гръбнака на... В общи линии 7-8 човека са гръбнака на националния отбор. Да, ти вече спомена спортната асоциация на МВР също. Така, Бургас имаха като че фойерверк в един от турнирите. Да, за съжаление те имат проблем с сформирането на отбор, въпреки че се опитаха да направят и Локомотив Бургас в лицето на Джамбазов и СФК Свети Никола, но не мога да коментирам какви са проблеми. Голям град? Имат... Голям град, да. Имат изграден стационарен стадион от много години за плажни спортове. Не мога да знам какви са проблемите там. Надявам се тази година да имат поне един отбор от Бургас, който да бъде боеспособен. Русе имат дългогодишен традиционен отбор в плажния футбол. ФК Русе. Имат и национални състезатели от там. Те от много години развиват плажния футбол. Също могат, са готови да поднесат изненада и в държавното първенство. Предполагам, че ще има турнир в Стара Загора и там също ще се появи отбор. При всички положения, според мен, ще има и отбор от Стара Загора. За момента нямам информация кой ще бъде той. Сега не знам дали тук е момента да обърнем внимание, че в повечето страни в Европа клубните отбори в нормалния футбол започват все повече и повече да развиват. Тук обаче трябва да обележим, макар и малко щастливо бих казал, попадението на Мартин Великов. Си е гол 4-3 за МФК Спартак. Второ попадение в днешния двобой на футболиста с номер 4. Нещо не се разбраха там двамата защитници и вратаря на Академия Спартак, но то си е за тяхна сметка. Така, извинявай да си продължиш мисъл. Все повече отбори започват да... клубни отбори в нормалния футбол, да развиват плажен футбол. Ето ви пример с Спортинг Лисабон, с Брага, също така Спартак Москва, Локомотив Москва, ЦСКА Москва.
отбори, които създали име в големия футбол и започва да обръщат все по-голямо внимание на плажния футбол. Според мен е редно и нашите отбори от нашето държавно първенство от нашето държавно първенство отбори от А и Б група да обърна внимание и да се насочат към този атрактивен спорт. Мен като че ми липсва в цялата така география Пловдив. Да, Пловдив имаше индикации преди 2-3 години, че ще се строи терен за плажен футбол, както и в Пазарджик, доколкото имах информация, но нещата до някъде спряха и за сега няма никакво развитие. Виждате какъв фурор направиха пловдивските отбори в, нали, в купата. Пловдивски финал. Пловдивски финал. И Пловдив е черно-бял. Да. Както се казва, едните се радват, другите плачат. Както го казаха и вашите колеги. Но аз поне не бих казал, че бях за някой от двата пловдивски отбора, но Локомотив заслужено спечели купата. Макар че Ботев влезе като фаворит. Да, може би това им изигра на жълто-черните лоша шега, защото бяха сочени за фаворит. А отбора на Локомотив влезе много разумно в срещата и си изигра с тях... един гол шедьовър на Ане Ошболт. Абсолютно, с пета. Изигра си техния матч по начина, по който те искаха да бъде. Сега за първи път виждам малко да се изпуска нервите Симеон Христов. Може би Станислав Иванов тук трябваше да поизлезе. Успя ли да проследи ситуацията? Да, не успя да излезе от деветия метър. Може би се заблуди и 4 секунди, в които той има право да задържи топката в деветия метър, изтекоха. Според мен това е вратарска грешка от... момент... Случва се. Да, момент на разсеяност. Сега обаче трябва да се реваншира срещу Пернай. Не се наложи, той стреля в аут. Въпреки, че няма толкова попадения, както предишните двубои, опитват двата отбора да стигнат до голови ситуации. Прекрасно изпълнение и майстора си е майстор. 5-3 след толкова опити. Нормално бе, че да попадне в целта. Второ попадение за Мариан Мачулка. 5-3 вече за МФК Спартак и виждам, че Симеон Христов прави пълна четворна смяна. Добра намеса. Отлична реакция на Станислав Иванов. Компенсира грешка. Да, мисля, че в рамката на вратата има котешки рефлекс. Макар че на всички не се иска да мари на приливи и отливи, да е постоянство, но трудно се постига. Все пак той е и втори вратар на футбола, но показва огромно израстване в сравнение с миналата година. Сега видяхте какво елегантно, бих казал, фамозно спиране от страна на мачи. Тук добре се пребори Джамбазов. Леко с тяло, като че ли Егоров го побутна. Не са доволни. Не са съгласни. Твоето мнение? Да, не са съгласни. Значи, изпълняващия задната ножица не трябва да бъде докосван по никакъв начин от защитаващия футболист. Дори... може да бъде блокиран плътно до него. Да, но не трябва да бъде докосван. Единственото, което има право, е да скочи, да се блокира с тяло, с глава или с гърди, с... която и част от тяло. Която и да, да, без ръцете. Сега отново смяна Илия Штанин, младия страж на Академия Спартак. Срещу него Джамбазов. Отлична възможност за 6-то попадение за нашия шампион. Прекрасно изпълнение Джамбазов. Да, много точен насочен удар. Силен.
Да, прави резултата 6 на 3. Напълно заслужено вече постепенно, така и методично, като че ли всичко си идва по местата. Така и според мен и физическите възможности на тези млади момчета започват да ги напускат. Все пак нашите са по-големи на възраст и имат повече физическа мощ. Което... И по-опитни сме. Да, и което за физиката в плажния футбол играе голяма роля, защото над пясък знаете как трудно се тича. Затова и смените са толкова чести. Неволен сблъсък сега. Да, вече тук според мен е Пернай търси малко конфронтация с нашите футболисти, явно изнервен от развоя на срещата. Доста провокативен играч, би казал, с големия си опит. Не в лошия смисъл. Такъв му е стила, предполагам. Да, предполагам, че търси или нарушение, или примерно... Постоянно контакт. Да, някой картон за нашите играчи. Знаете, че при червен картон футболиста напуска за 2 минути. Ето, поредно. Сега много технично. Сега, което си е добре, трябва да го отбележим. Изигра го перфектно Руслан Пернай. Втори негов гол. Прави резултата 6 на 4 в края на тази втора част. Пак като чули от нищо стигнал тази ситуация. Да, непреценено дистанция от нашия защитник до вратаря. Опита се да му я върне. За съжаление топката спрява в пясъка. Пернай овладя и отбеляза гола. Ето, докато казахме, че не е резултатен, 10 попадения отново в този двобой преди края на втората част. Така предполагам, че времето в Назария, Португалия ще е предимно слънчево, така че хубаво е да играят нашите момчета на по-такива условия, но такива са в момента атмосферните условия пък в морската ни столица. Пак добре, че не е заваляло все още. Да, благодариме на времето, че поне за този матч не вали, за да могат да се съберат и повече зрители, защото дъжда се пак ги отблъсква. За Назаре, да, там в интересни сета не е толкова топло. Самия курорт се намира на брега на океана, на Атлантическия океан. Влажността е малко по-голяма, но е поносимо за отборите. И посещаемостта е много, много по-голяма. Изключително голяма е посещаемостта. Трибуните се пълнат. Отбелязваме около 2-3 хиляди зрители. Има постоянно... На всеки матч? Не на всеки матч, но примерно на по-успорваните срещи, особено когато играят и водещите отбори по плажен футбол, винаги стадиона е пълен. Независимо дали са португалски, полски, чехски отбори, има доста представители на Италия, руските отбори. Винаги... Можем да кажем, че португалската публика има спортна култура по плажен футбол. О, много голяма. Значи след бразилците мога да кажа, че те са втората държава, която започва така да усилено да развива плажния футбол и резултатите са на лице. Станаха световни шампиони. Брага защити, т.е. двукратен шампион по плажен футбол. Сега имат възможност нашите момчета отново чрез Джамбазов да завършат мажорно тази втора част. Повтарям, че резултатът до момента е 6 на 4. Джамбазов вече има едно попадение. И отново така вратарска смяна. Иля Штанин. Този път обаче реши от друго Пернай и завръща се Иракли Момладзе. Явно не бе доволен при предишното представяне при тези статични положения. Предполагам, ще използва пак силен шут. Да, Джамбазов има силен и точен изстрел, дано да успее да го... Ето, перфектно изпълнение в долния десен ъгъл. 7 на 4 за МФК Спартак. Много добър финал на тази втора част. Определено пълно надмощие на българския първенец. Да, по малко започва да влизат в ритъм нашите футболисти. Трябваха им полувреме и половина, но мисля, че нещата си идват на място.
Виждаме къде е застанал Папастопулос сега. Подсигуряване ли? Да, абсолютно. Подсигурява празния ъгъл на вратаря, който се пази по принцип от стената, но при тези силни изстрели от центъра, разстоянието е около 20 няколко метра и може да бъде поразена вратата директно. Затова и се подсигурява и вратаря. Прозвуча се риски сигнал. Помисли, че е за края на тази втора част. Ето го и него, да. Но пък ето за сметка на лошото време и за работния ден. B1B Action TV е за това, да може да ви направя да се причастни. Гледате глобове пряко в ефира. Остава още една част. Спомена Назаря на няколко пъти. Какво друго ти направи впечатление там? Този португалски курорт, че така напоследък е обсебил буквално и приема всички домакинства на най-престижния турнир. Ми правят и шампионска лига, правят и кръг от Лига Европа също се играе по плажен футбол. Значи това е един малък курортен град, не от големите, но просто... Кой голям град се намира? Да, ами това се намира на около 70-80 км от Лисабон на север. Северно от Лисабон. Не мога да кажа, че има кой знае какви забележителности този град, но все пак те развиват всички спортове. Плажен туризъм. Да, плажен туризъм. И са се насочили към, явно е доходоносен този бизнес с организирането на плажни, на турнири по плажен футбол. Независимо дали е от Шампионска лига за клубни отбори или е за Европейска лига за националните отбори. В пълен смисъл може да кажем, че ако успеем да издържим необходимата инфраструктура и Варна може да бъде подходящ за домакинства, да не кажем Шампионска лига, поне на част от Евролигата или... Аз мисля, че Варна е готов град, ако се изгради един терен за с необходимата база. Футбол с необходимата база. Мисля, че няма никакви проблеми да бъде да кандидатства за домакин на Евролигата. А и като гледам напоследък Beach Soccer World Wild, организацията, която менажира плажния футбол, се насочват вече и към други страни. Да разширяват география. Точно така. Варна има абсолютно всички предпоставки, инфраструктура, летище, магистрали, така че мисля, че няма никакъв проблем за да посрещне кръг от Евролигата. Да, наистина отговаря на всички условия. Така, премина бързо и почивката преди тази последна трета част. Ще повторя още веднъж. Утре в ефира на B1B Action TV ще наблюдавате два мача. В сутрешния сеанс, два в следобедния. Последните две срещи са в неделя. При резултат 7 на 4, начален удар ще имат футболистите на Академия Спартак Москва до 23 години. Голмайстора Валерий Баландин, въпреки болките в десния глезен отново, ще даде началния удар. Към дежурния заподозрян Руслан Перни. Този път Пернай реши да не стреля. Завръща се на вратата Добромир Господинов, титулярния страж за МФК Спартак. Останалите, които са на терена, Мария Мачулка с номер 14, четвърти Мартин Великов. С номер 7 Павел Адамов и другия от четворката. Да, и капитана Калоян Цветков с номер 8. За Академия Спартак, освен Перна и Баландин, Егоров също така е на терена и Цугаменко. Да, можем само да си почнем в съботния и неделния ден, почивни, повече публика да наблюдава и така да се почувства атмосферата тук на турнира. Надяваме се и времето да е благосклонно към нас и към, съответно към публиката, за да може да дойдат повече зрители. Така, наистина ми харесва този футболист номер 32 в отбора на Академия Спартак. С тези болки в глезена не престава да обстрелва вратата. Със сигурност ще бъде звезда в мъжкият има Спартак, ако не бъде забелязан от друг. Сега много добре прибра топката Пернай, но се отдалечи от вратата. Опита се, но далеко е от румънското изпълнение на номер 14 в отбора на МФК Спартак.
Сега Господинов изчаква да вземе позиция Мачулка. Нарушение бе оцелено тук на Павел Адамов. Аз не видях такова, но все пак да дарем дължимото на рефера. Отново и Перне е в центъра на събитията. Винаги успорва. Егоров сега не може да зацепи точно какво му се обяснява. В крайна сметка всичко е наред и Баладин може да изпълни вече. Малко несериозно този път би казал. Интересна ситуация имаше след втората победа на Динамо Батуми Грузия. Как дружно се хвърлиха в морето с екипите. Явно щастливи от втория успех. Много драматични, много емоционално за грузинците. Да, много са емоционални. Явно натурата на грузинския народ е такава. Но хората, освен да се представят в плашния футбол, са дошли и да се забавляват, което няма лошо за това нещо. Видях, че са и добри танцори. Част от тях изиграха няколко движения от националния танц на Грузия. Така грузинската лезгинка, бих казал, аз също като бивш танцор, така оцени ги по достоинство. Обещаха, че ако спечелят турнира, наистина ще направят едно танцово шоу. Така че стискам палци за Динамо Батуми срещу МФК Спартак. Надявам се, нашите шампиони, ако стигнат до този матч, макар че тук няма финал, всеки срещу всеки. Да, това е идеята. Колкото се може повече срещи да изиграят отборите, за да може съответно да натрупат повече игрова практика. Все пак това е и такъв приятелски турнир. За всички отбори това е една подготовка, този турнир. Ще бъде извършено класиране след като се изиграят всичките срещи от турнира според натрупаните точки на отборите. Пусна да попитам Симеон Христов, освен купата за победител в турнира, дали ще има индивидуални награди за най-атрактивен, най-добър играч, защитник или... Предполагам, че трябва да има по принцип... Вратар. Да, по принцип по всички турнири винаги има за голмайстор, за MVP и за най-добър вратар. В някои турнири има дори награда и за фейерплей. Много силен шум на Баландин, но покрай вратата. Добре прецени тук господинов. Така, той като че ли с така външния му вид заблуждава? Абсолютно много заблуждава. Много хора така... Чух преди малко подобно изказване тук от зрители. Да, но това е един изключително пъргав... Много гъвкав. Да. Много гъвкав и пъргав вратар. Наистина външния му вид лъже. Доказвал го е и на вратата на националния отбор. Той беше част от отбора, който направи този фурор миналата година в Евролигата. И той беше основен вратар. Я надявам се, чувате отново гласа на Руслан Перне, недоволен. И нова вратарска смяна. Малкият Илия Штанин заменя Ираклим Момладзе, който направи поредна грешка. И Иван Мартинов сега е готов да го накаже. Ще има ли 8 попадения във вратата на Академия Спартак? Красота! Първи гол за Иван Мартинов. 8 на 4. Така, добро впечатление обаче ми прави тук Руслан Пернай, въпреки провокациите от негова страна. Подкрепя доста по-младите са отборници да продължат да играят. Нормално е, че бъдещето е пред тях. Не падат духом. Да, той освен това е и старши треньор на този отбор. Той води момчетата до 23 години в Спартак Москва. Така, по-добре обаче, като си на терена, вътре е по-лесно, като можеш да командваш. Да, това е явно и неговата идея, да участва активно в отбора, за да може да дава по-добре наставление и да дава пример. Да, в тази връзка мисля, че и Симеон Христов още може да покаже на терена. Да, той, доколкото си спомням, мисля, че миналата година за последно отново участва. Но, не се знае. Да, но той е готов, според мен, да отново да влезе на терена. Само трябва някой да
да го накара. Да. Малко му трябва. Малко да му запалят. Сега една интересна закачка между Перна и Добромир Господинов. Не се подаря обаче нашия вратар на провокацията. Не, той е много спокоен по принцип Добромир Господинов и мисля, че много трудно някой може да го провокира. Това е човека, който най-трудно може да се ядоса от целия отбор. Много добре, тъй като вратар е най-важният играч, би казал, в плажния футбол. Да, и е много психически стабилен. Което пък наса и сигурност в неговите съборници са стабилни намеси. Сега ще се опита да стреля директно. Много добър удар. Успя Штанин все пак да отбие. Тук много технично отиграване на Мартин Великов. Вече и по-тактически така, спокойни. Тук обаче Мартинов сега сгреши. Подари топката, но отново... Отново доказателство, че е пъргав Добромир Господинов. Веднага следи играта. Следи играта и с котешки рефлекс успя да избие топката в голф удар. Еми да се надяваме, че противниците в Назаря, така, макар че сигурно вече го познават, едва ли ще се подведат по външния му вид. Да, това ще е трета поредна година, в който отбора на Спартак ще участва в Шампионската лига. Създаде име. Безспорно е, че този отбор създаде име в европейския плажен футбол. И резултатите са на лице. Вече идват и звезди на от чуждите отбори да играят за Спартак. Да, наистина похвално. Както каза и Симеон Христов, очаква и тази година да има така конкуренция. Освен, споменахме вече спортната асоциация на МВР, дано и създадат силен отбор в Стара Загора и Бургас успеят да окомплектоват. Макар че наистина очудващо, толкова голям град, да не могат да съберат състав. Да, надяваме се също така и Варна, Военноморското училище също да сгубят състав, защото пак ще спомена, че за мен те бяха една много добра изненада в миналогодишното първенство. Представиха се изключително на високо ниво. Аз би казал, че допри няколко години имаше и 4 отбора в морската ни столица. Да, за съжаление, по необясними причини, другите отбори отказаха участие. Одесус, шампион на България, варнински момчета. Аз може би за Одесус съм така доста неприятно и за... Да, за мен също беше изненада, че миналата година отказаха участие и тази година, доколкото имам информация, отново няма да сформират отбор по плажен футбол. А дали заобщо функционират или? Нямам представа и не мога да кажа това нещо. При нас, за съжаление, няма толкова много отбори, така че жалко наистина, когато такъв стабилен, с традиции, би казал, печелил си титлата. Но всеки така сам си преценява. Сега виждате с каква амбиция всеки иска да изпълни, но предполагам на най-опитния се пада тук частта. Да. В случая матчът ще изпълни наказателния удар от центъра. Ираклим Омладзе се завърна на вратата. Няма добри спомени от румънеца. 8 на 4, да видим. Дали 9-то попадение се пече във вратата на Академия Спартак. Като знаем кой е за топката. Много вероятно. Готов е в момента. Не се получи. Да, не успя да натисне топката. Беше на добре насочен и силен изстрел, но не можа да я натисне да падне надолу. Отново Баландин. Наистина, предполагам, ще се гласиш с мен. Всяко негово изпълнение така предвещава опасност. Сега и Пернай. За него казахме вече. Така и мога да отбележа две изключителни намеси на нашия вратар. Сега е отново добър поглед. Много бързо. Малко хазартно тръгна Джамбазов тук да се надиграва. Е,
Ето тук отново Мачука видя, че е затворен добре и реши да не рискува. Винаги прецени най-доброто, което трябва да се случи за ситуацията, на базата на огромния си опит, разбира се. Много опитен е и, както казахме и в началото на, на матча, играл е за водещите отбори в най-силните първенства по плажен футбол. И наистина удоволствие да наблюдаваш самото спиране с гърди и подготовката. Толкова стегнато и красиво. Рядко така други могат да стигнат неговия начин на изпълнение. Да, и той наистина е в разговор с него. Много съжаляваше, че тази година румънският отбор няма да... Тоест няма да има национален отбор по плажен футбол. Така, Румъния. Това е новина. Да, при тях... човека, организационно, който, може би. Да, човека, който движеше плажния футбол и футзала, за съжаление, почина. Един много добър приятел и на България. Знаем добрите контакти. Да, да, Юанита, за съжаление, не е между живите вече. И явно няма човек, който да го замести в Румънската федерация. И... жалко. Да. И тази година няма както няма да имат и клубно първенство, това държавно първенство. Няма да... голям удар по румънския плажен футбол. Да, за съжаление, но има ги тия неща. Не знам. Дано да могат по-бързо да се върнат на картата на плажния футбол, за да можем отново да... да сверяваме часовниците. Да, да, сверяваме часовниците. Не толкова да ги сверяваме, защото ние това тук сме много близко двете страни и непрекъснато правиме контролни срещи на клубно, на национално ниво. Което... да, но можем да пожелаем само на румънската там, комисия по плажен футбол или както там се нарича, да възобнови. Не е приятно това след толкова успешни години, но и това се случва. Сега се връщаме на терен отново при резултат 8 на 4 продължава да е в полза на първенец на България МФК Спартак срещу 23 годишната формация на техните семейници от Москва. Почивка е дарена сега на румънеца и отново бих казал така много точна намеса навременна на вратаря Господинов. С така добрия си нюх и поглед, добре ръководи отбраната. Чух го сега да дава нареждания. Така, кратко, точно и ясно. Сега не се разбрах една възможност. Станислав Николов. Падна земята. Зубрицки, ведо не говорите ми Зубрицки, той също е от... по... как горят леки словесни престрелки тук. Илян Илиев, само докосване, тук наистина опитаха се да направят нещо красиво домакените. Да не знам дали ще имат такива възможности така да се разиграват в Назаре. Дай Боже да имат. Това е въпросът е те да си го направят. Не, за възможности имат, защото почти всички отбори са много технични. Позволяват да играеш. Да? Позволяват ти да играеш. И... но пък и те пресират. Това е, това е красотата на футбола, защото се изисква много техника и много физика на, на тежкия терен. На, на пясък. Аз погледнах програмата, не съм обърнал внимание, мисля, че започваме с Спортинг. Не, доколкото имам информация, първият ни матч е с Делта, втория, да, втория е с Спортинг и третия е с, да, е с шампиона на Естония. Може би той трябваше да е първи, така си мисля аз да тръгнем с успех, но както си мислим, че ще преодолим, нищо не се знае. И сега е тук, но както каза ти, котешки рефлекс. Така, въпреки, че изпусна топката, атракция за малобройната публика тук. Пернай ще изпълни сега.
жълт картон. Може би последен финален акорд. Няколко думи за първия двубой на ФК Спартак от този турнир. Логичното възтържествува. Момчетата се върнаха бързо в мача и успяха да победят, въпреки че в началото влязаха малко изнервени и разконцентрирани. Аз ти благодаря за този коментар. Надявам се и в съботния ден на ден отново да помогнеш тук на коментаторския пулт. Така, уважаеми зрители, в края на този втори двубой ФК Спартак е на път да спечели убедително първия си матч от третото издание на международния турнир по плажен футбол Варна 2019. Може би последно изпълнение в този двубой. 8 на 4 за българския шампион срещу Академия Спартак до 23 години и дават също така сериозна заявка за първото място в тази превара. В този момент продължава последния сирийски сигнал. Така, уважаеми зрители на BOMB Action TV, надявам се, че сте останали доволни от поредната порция зарежище плажен уикенд тук от плажната ивица на Варненския район Спарухово. МФК Спартак срещу Академия Спартак Москва от 23 години 8 на 4. Утре ни предстоят още 4 двубоя. От мен Красимир Николов ви пожелавам приятни минути с нашата програма.